Здравейте, приятели! Аз съм Георги Александров. Време е за нашата поредна среща с културното и историческо минало на Варна. Познатата и непозната морска столица на България. Днес тази среща ще бъде в археологическият музей. Вярвам, че ще научите и ще видите много интересни за вас неща. Да вървим! Ето, приятели, вече сме в фондохранилището за средновековни артефакти на Регионалният исторически музей, по-точно на археологическият музей. И ще научите няколко любопитни така, истории, свързани с предметите, които, както знаете, са невидимите. Тези, които няма как да намерите в постоянните експозиции. Наш водач в миналото ще бъде Мария Манолова Войкова, която е завеждащ отдел археология на музея. Здравейте! Здравейте! Всъщност, от предварителния разговор разбрахме, че ще ни представите няколко безкрайно любопитни за публиката артефакта, които са от един също толкова интересен обект, поне за последните години, доста популярен, Петрич Кале. Първо да ви кажа нещо за фонда и неговата организация. Това е втория по големина фонд в археологическия музей. Съдържа над 6000 инвентарни единици. И покрива изключително голям хронологически диапазон, като находките в фонда започват с тяхната хронология от 8 век и достигат до възрожденския период почти. Реално обаче във фонда се съхраняват много повече артефакти, които за нас като учени понякога имат доста по-голяма стойност от тези, които се отбелязват като инвентарни номера и от които Министерството на културата се интересува. Това са така наречените масови материали, които също се съхраняват във фонда и макар и те да са много фрагментирани, понякога да не са много интересни, да нямат толкова висока експозиционна стойност, те имат изключително висока научна стойност за интерпретацията на обектите, за разбирането на археологическите ситуации, в които сме попаднали. За това, че за нас са еднакво важни, както нещата, които са от основен фонд, така и фрагментирания материал, този, който не се показва на публика, който обаче носи за нас много интересна информация. Това, което исках да ви покажа като много любопитно, нещо, което на пръв поглед няма да бъде толкова привлекателно за туристите и за посетителите на музея, но е всъщност изключително интересно, е да кажем този съд, който е така наречената тегленица. Такива в България има много малко запазени. Могат да се преброят, може би, на пръстите на едната ми ръка за целите съдове от този тип. За тяхното функциониране има различни гледища. Едното от тях е, че те са използвани за дестилация на някакви етерични масла и на нещо или на алкохол, като е възможно парите да са отвеждани от тук. Това е една голяма куха тръба, а отгоре съда има съвсем малък отвор и те да са отвеждани от тук и да е ставало втечняване в горната част на съда, след което вече дестилата да е падало долу. Това е едната интерпретация, която все още се поддържа от много колеги. А другата интерпретация, която е свързана вече с практическо познаване на традициите дори съхранени до миналия век в Гърция, че е използвано като така наречената тегленица. Т.е. за да не се окислява виното, което стои обикновено в големи питоси и да не се отваря и затваря постоянно, от тук, според данните на етнографията от Гърция, се е пускала пластична тръба, която е влизала в отворен на питоса. Той обикновено е голям, затворен отгоре с голям каменен или керамичен капак и има само една малък отвор. Така че през този отвор е влизала пластичната връзка във вид на някаква сламка, след което се е издърпвало и започва да тече, виното започва да тече тук във вътрешността. След като се напълни,
Разбира се, спира се връзката с Питуса и това става един трапезен съд, от който съвсем спокойно може да се налива. Та това е много интересен съд, който все още не е намерил мястото си в експозицията. Интересното е, че беше открит на Петричка Лева в жилище от 12 век, заедно с всички тези осветителни тела с лампите и с още един интересен съд, който също е характерен за 12 век. По принцип, керамиката обикновенно буди голям интерес, когато е с различни форми и украса. В случая имаме тези най-разнообразни видове лампи и светилници, които показват как се е развивала въобще идеята за осветлението. Една тема, която е много интересна, защото тя директно прави отправка и към бита, към нивото на ежедневна култура, което се оказва, че да кажем в Петричка Лей и съответно в Кастрици е било на много високо ниво. Може ли да се предположи, да се каже всъщност един такъв светилник, какво пространство горе-долу осветявал? Голяма стая, малка стая, това предвид и на самото място, където са намирани находките? По принцип, както в Кастрици, така и на Петричкале, това са двата основни средновековни обекта, от които в момента имаме постъпления на находки, с архитектура, която не може да се каже, че би впечатлила съвременния човек. Защото средновековието по принцип има малки къщи, малки помещения, които са по-скоро практични и удобни, отколкото показни. Това се вижда както на крепостта Петричкале, така и в града, пристанищния град Кастрици. Говорим за помещения, които са не повече не обхващат площ по-голяма от 10-12 квадрата. В тях обикновено има и отоплително съоръжение, някаква пещ, което може да си представите, че още повече стеснява това пространство. Въпреки това, за средновековния човек това е било достатъчно, за да преживява и се е считало за един нормален дом. Така че една такава лампа, може би трябва да се направи с експеримент, да се види точно колко какво пространство може да освети, но във всички случаи е била достатъчна за едно такова малко помещение, което не надхвърли 10 квадрата. А последният съд всъщност какво представлява? Последният съд е много също интересен. Той е характерен за 12 век. Това е от типа съдове, които се смятат за малко по-луксозни стоки. Тоест, те имат направа, която е нетрадиционна, тъй като съдовете с три дръжки са много малко и вероятно е считан до някъде за ниво на някакво ниво на лукс, което в момента, разбира се, не изглежда, на нас не ни изглежда луксозно, но за този период, за 12-ти, за 13-ти век, това е едно прекрасно изпълнение. А може ли да се предположи, то всъщност е някаква местна изработка или евентуално е било внос? В смисъл, работено ли е по такива съдове в българските земи? В българските земи все още няма данни за производство точно на такива съдове. Най-вероятно те са били, част от тях са били вносни. Но предвид факта, че те стават като находки, започват да се трупат във Варненско все повече и повече, вероятно е въпрос на време да се открият и работилници за подобна керамика. Това е изключително любопитно, показва всъщност развитие на занаятчийството, да го кажем така, и по нашите земи. Дано скоро вие и вашите колеги всъщност да ни зарадвате и с подобна находка, подобна работилница. Последният експонат, който ще ви покажем от фонда, има така своя любопитна история, той също е керамика, но е в съседното помещение на фондохранилището. И сега ще чуете още нещо крайно любопитно за нещо, което е внос все пак. В това помещение се намират находките, които са от разкопките на римски терми. Разкопките са се провеждали още от 60-те и през 70-те години
И както може да се очаква, фонда, който е от разкопките на термите, е много богат, тъй като там пласта средновековния е много наситен. И има находки, като се започне от края на 10 до 18 век. И сред тях е един много любопитен съд, който е открит отново 60-те години, който на пръв поглед може да се възприеме и като нещо може би модерно или пък нещо, което не е толкова важно, но той сам по себе си разказва цяла история. Съдът всъщност е люстрова керамика, испанска люстра, която е произвеждана в Валенсия през 14 и 15 век. Този съд по типология точно принадлежи към една така наречена известна като група Пула, известна предимно от Италия, и се датира точно в периода между 1330 и 1380 година. Защо ви разказвам това? Защото тук веднага изниква въпроса как този съд достига до Варна. От далечна Испания? От далечна Испания до Варна, все пак това е другия край на Средиземноморието. Отговора може да се намери, разбира се, в развитието на търговията и въобще в историческите събития, които са много важни за Варна и въобще за развитието на региона през средата на 14 век. От различни исторически извори знаем, че през 1346 година цар Иван Александър сключва договор с Венеция и дава право на венецианците да имат своя ложа, т.е. своя представителство и своя църква. И те имат право да изберат къде това да се случи. Те избират къде за свой център, Варна, вероятно заради пристанището, заради това, че точно от тук се изнася в големи количества зърно към Константинопол и към Средиземноморието, тъй като, както пак от изворите знаем, че зърното, което се произвежда в днешна Добруджа, е било с добро качество, но не много висока цена. Тоест, при него имаме това, което днешните потребители търсим, съотношение цена-качество, тъй като насякъде се обелязва, че примерно зърното, което се произвежда в Северното Черноморие, е много по-добро, но то е с по-висока цена. Та затова Добруджа през 14 век се налага като един от основните износители на зърно. И центъра на венецианското търговско представителство от 1346 година е Варна. В този период, разбира се, изнасяйки постоянно земеделски продукти, не само зърно, започват венецианците, а след това и Генуа, започват да внасят стоки на лукса, тъй като града вече става един мултиетничен център с население от търговци от различен етнически происход. Не може да се каже и до сега точно през 14 век какъв е точният етнически облик на Варна. Със сигурност тук живеят италианци, след като има тяхно представителство. Със сигурност тук живеят гърци, които са свързани с черноморската търговия. И със сигурност този град получава приток на стоки от не само от Черноморския район, не само от Константинопол, но и от цялото Средиземноморие. И тази каничка, както и една кутия, която ние наричаме кутия люстра, всъщност показва далечната връзка с Испания. Как става тази връзка с Испания? Тя става чрез Генуа и Венеция. Особено Генуа през 14 век има правото да разпространява испанското производство и въобще сключва договори с испанските гранчарски работилници за разпространението на тяхната продукция към Константинопол и източното Средиземноморие. И явно чрез тази сделка започва приток на луксозна керамика. Това определено е луксозна керамика. Тя е рисувана с емайли,
с метални окиси, които след изпичането придобиват метален отблясък. Дали той ще е златист или пък червеникав, зависи от окиса, който в конкретния случай е използван. И такива съдове достигат до Черноморието през 14 век, точно чрез посредничеството на Венеция, след това и на Генуа. И така, приятели, вече сме в една от залите съкровищници на археологическият музей. Тук се съхраняват всъщност предметите, които може би привличат най-сериозно внимание на публиката, до някъде заслужено, до някъде не, но все пак. Сега ще ви представим нещо, което не е от, може би, най-известните съкровища, които се съхраняват в археологическият музей във Варна, но както всички останали е не по-малко интересно. Ще ни го представи уредника на фонда, госпожа Станислава Лазаренко. Всъщност, какво се крие тук в тази витрина и защо то е по-различно и по-интересно? Каква е неговата история? Това е едно от съкровищата, най-голямо, запазено от 18 век. Намерено е в края на януари месец 1927 година, когато Райко Узунов от село Козлоджа, копайки градината на баща си, намира на плитко заровено гърне, в което са намерени тези предмети. Съкровището се състои от чифт павчи, два сокая, две плетени гривни, две гривни с плочки и синджирчета, игли за коса свързани с синджир и три пръстена. Какво всъщност е това сокая? Сокая е диадема или невестински венец, които са били характерни, в смисъл много познати в византийския двор. Оттам се прехвърлят в българския и съответно на сред приближените на двора болярство. Всички предмети, намерени, са изработени от така наречения прост метал, нечисто сребро, което е сплав от мед, калай и сребро. Заедно с тези предмети в гърненцето са били намерени 10 сребърни монети на полския крал Сигизмунд III, две сребърни монети на Стефан Батори, две сребърни монети на Луи XIV и 6 турски сребърни монети. С изключение на турските монети, всички са били пробити и са се използвали като накити. Директора на прогимназията в село Козлоджа, Парашкевов, бързо проверил слуха за намереното имание в селото и се обадил в музея, след което то било закупено за колекциите на Варненския музей. Споменахте, че всъщност това става още 20-те години на миналия век, което ще рече, че е едно така от старите съкровища, които са. То всъщност наистина е първото, може би, така съвкупно, целокупно закупено съкровище от този период за нашия музей. Най-интересни от него са двата сокая, които се състоят от всеки от по 15 ажурни плочки, украсени с камъчета, с цветна паста, от които излизат по две дълги висулки, завършващи с малки елементчета амулети. Сокая или диадемата, невестинския венец, всъщност неговата история е много назад във времето продължава. Тя идва в България от византийския двор. С него са се кичили знатни болярки. Но след падане на България по турско робство, част от болярството намира укритие след народа, където тя се разпространява като най-повсеместното украшение за глава на младите девойки. И така достига и до късното средновековие. Бива характерно основно за сватбите или в един момент става и за всекидневие? По принцип се е носило и в всекидневие, но по-пишните невестински венци, сокаи, са се слагали на празници, на тържествата на Мегдана. А във витрината всъщност виждаме и пръстен печат. Какво е обозначавал той? Специално на единия от тези пръстени е написано името
Тодор Васил и годината е 1767 година. Българско компактно население е имало в Варненско в 18 век. То започва да уредява след походите на русите при Екатерина II и се завръща отново тук, може би повече от половин век по-късно. Затова, когато преселници от Южна България са започнали да се връщат обратно по тия земи, тук вече не е имало спомен за българско население. Но тъй като нашето съкровище не е намерено извън селище, не е намерено покрай път, а то е намерено на място, където все още са съществували останки от стари постройки, говори, че хората, които са живеели тук или собственикът на това заровено съкровище е бил знатен. Освен това, още в 18 век са били грамотни, в смисъл очертанието на буквите е точно с славянски правопис. И така, приятели, тук, до паметника на братята Карел и Хермин Шкорпил, завършва нашата днешна среща с археологическото минало на Варна. Надявам се историите да са ви били интересни и запомнящи се и да излезете след тази среща по-обогатени, по-знаещи и по-усмихнати. До нови срещи!